А тази се забои след като животното, доколкото аз знам, също имам котка, нали, те се мият така нататък. Щом до сега не е дало отражение, предполагам, че явно не е проблем. Искам да влеза още по-близко. Ще изчезвам. Дали ще изкараме навън? Вчера бях първия, който успя да направи снимки на тази зелена котка. За нея разбрах от Фейсбук, като първоначалната информация беше, че тя най-вероятно е пръскана от вандали и злоусторници с зелено, но като дойдох на място след разговор с хората, които живеят наоколо, стана ясно, че тя е станала зелена, защото е спала върху изоставена такава боя в строежа, като и предни години също е стала зелена. Thank you.